тия работи. Стартове случай. Ти вземи направи... Това за майката ми хареса ми. Тънкия подход към От нещата. тук нататък се приближаваме малко чувствено към семейството. Да. Тя майката сигурно е по-млада от мене. Сега съм аз. Аз по-съм нищо. Това се появи от трето лице е теска. И за да си поика асистентите. Не мога да повярвам. Какво ми се случва не е верно. Вчера разказаха на Красето. Красето започва разговор как Валето Попов катастрофира в киноцентър и аз му разказах какво беше причината. Фантастика. Беше ти. Аз даваше ми целувки във въздух и ми махаше. Единственият човек, заради който съм катастрофирал, може да го видиш. Никакъв проблем на всичкото отгоре от Русе. Баща му. Да, тати. Нека тати да е от Русе това път. Не с майка. И разби колата на Валю Пушката, който предишния ден му откраднаха Мерцедеса. И Валю Пушката тръгна по градския транспорт за тази случай. Часка оне простак. Забра ми нещастното Volkswagen, че Passat телефонът на чук. А той след един микробус излиза с връзна газ, разбираш ли? на паркинга, където няма. На паркинг, на който спират два хеликоптера, съвсем спокойно. Никакъв проблем няма. Нямаше и много коли. А Валюк е така. Към мене. Аз с радост, защото не е възможно да му оцели човек на това място. А оне, откъде да знам, че оне го бутат трима глупака, за да запали, не може да му запали кола. Но тя без спирачки, той навънка, той така върти волана, штрак, пали и ма бухва със страшна сила, защото не може да спре. Както и да е. Спираме го това, защото е разтърсващо. Забата Сашка. Абе ти къп папарак с